ти, куфърче бомбичка. Готови за ядение и за следващото пътуване. Защото я горе-долу като тебе живея. Всяка седмица съм на различно. Предполагам, момченцето ще си избереш. Да, си ставаш едното, взимаш другото. Сега това са едни подредени куфърчета. Ние двамата с теб ще се състезаваме по куфари. Кой по-бързо ще си подреди и ще си нагласи нещата в куфър? Защото на мен... Добре, въпрос. Първо, трябва да се подреди, а имаш... Трябва да ги събереш всичките неща. Да. Защото няма да е лесно. Отваряме ли сега? Да, първо ги отваряме и ги изсипваме. Да ти видя кой първи ще си събере куфър. Абе, престарали сте се при момченците. Еми, сега, да ти кажа... Айде, хвърли на банка. Тук е за Антарктида този куфър. Добре, готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Това е радост, много те тръгнем с претенката. На всичко. Машинката трябваше директно в обувките. Няма да може да го покорваш така. Обувките каза, нали? Не, не. Къде ми е другия чекист? Ай, това е твоето, май. Не, това е моето. Това е женска. Женско ли? Женско ли? Хайде! Хайде сега, пусаме си ги! А, той всичко цветно ти го дава! Да, а нема, това си е мъжки пантон, може да се мъжи за червени колко, да? Хайде сега! Радост не ти остана място за обувката! А, мъже, не прощаваш, имаш сорта! Айде, радост! Чакай! Чао! Виж, радост, опитах се да ти помогна. Той вече даже на терминал 2. Сега сигурно нейното е по-подредено. Момент да видим... Искате ли да видим мъжете или жените са по... Подредени ли? Аз мисля, че е еднакво. Момент. Радост се дава малко повече. Не, на мен ми харесва, че Радост има креативност. Сушоара си го е прибрала в обувката. Ама аз си мислех някакво, че ще спестя, но нищо не ми се получи. Нищо. Вижте, получи ни се. Важното. Да. Сега, истината е, че японците, само да ви покажа как са се научили. Ходят само по шал. Не, по шал не го от тях. Сега, всичко се навива. И тогава можеш, когато се научиш как навиваш дрехи и неща, можеш да събереш страшно много... Много работи, нали? Много работи по един. Е, този не, чакай, този ще трябва да бъде. Ти дори сакото ли го навиваш? Да, всичко се навива. И аз после то, като се измачка, как го гладиш? Не, няма. Има специални сака, които като ги навиеш от памук, не се мачка. И след това може да си ги облечеш и ето така. И става доста по... Да, ама тук на мен тия с купоните ми изкачаха. И... Не, и самобръсначката не. Самобръсначката. Ей, така да изглежда по-приятно. Добре, скъпи приятели, аз ви предлагам да ги фърнем тези куфари. Добре. Видя се кой е най-стърче, кой ги му бладе да. Нещата. Тук... Не, остави ги, те ще ги вземат. Така. Куфърчето бомбичка. Добре, ти си дали, да. Дай да излезе на всъщност едни реклами да пуснем. Ай, айде.